よし、行こう。Ето, че дойде време да се здобием с семейни велосипеди. Наш гид в това начинание е Петко Сан, който ще ни заведе в центъра за рециклиране на град Мино, разположен в северните покрайнини на префектура Осака. Пътуваме към... На теория е гонище, но на практика е място, където човек с малко късмет може да се здобие с безплатен велосипед. Возим се на междуградски автобус номер 25 от Сенри Чуо до спирка Кринсента Амае, която се намира високо в планината. Пътуването отнема около 30 минути. Очаквам с нетърпение обонянието ми да бъде предизвикано. Какво ще споделите за нашата мисия? Отиваме на любимото ми място. И ето, че наближихме нашата спирка. В Япония се плаща на слизане според изминатото разстояние. こちらお願いいたします。380円、20円を返していきますね。はい、どうぞ。はい、ありがとうございました。じゃあ、こっちを。はい、そう。よし。Намираме се в Хачи Бусе Яма, при отила Кацуоджи, един от древните дзен будистки храмове. В последно време и бунището на Минох. И така стигнахме до Минох Ширице Канкьо Крин Сента. Както е написано тук. Това е центърът за рециклиране. Както виждате. А отсреща се намира Мейджи Номори Рейен, гробищен парк, в който има и част за домашни любимци. На пръв поглед, центърът изобщо не прилича на бунище. На втори също. Тук е пункт за събиране и преработка на всевъзможни отпадъци и, разбира се, най-важното за нас – използвани велосипеди. Дъното на центъра е сградата за вещи втора употреба. Велосипедите са на третия етаж. Качваме се с асансьора. И така, тук сме вече. Ще си изберем някоя от тези колела и ще си сглобим на малко чудовище на Франкенщайн. Ето, това ще бъде колелото за Марги. Как ти се струва? Ми важното е да се избере максимално здрав велосипед и след това да се ремонтира. Кажете какво правите тук? Питам се да си пробия ръката в момента. Мисля, че успявам. Остана още съвсем малко. Това са
Вентилчетата всъщност не. Другата. Японски, както изглежда, се казва мушигома. Срещу адрес и телефонен номер получаваме комплект инструменти. В центъра има не само велосипеди, но и безброй части за тях. След поправка на ходовата част идва ред и на допълнения като светлини, кошници, звънци, калници и други. При нужда служителите също могат да помогнат. В Япония са най-популярни велосипедите с една или две кошници. Казват им мама чари или колелото на мама, защото са изключително удобни за всекидневно пазаруване. Наново цената им започва от около 10 000 йени за велосипед без скорости. Ремонтът на нашите два велосипеда отнема около 2 часа. Накрая регистрираме велосипедите на наше име и получаваме стикери с номер. Вече официално са наша собственост. Сега един тур, моля. Едни други съкровища, две им дали ще се намерим. Други интересни неща. След успешно изпълнената мисия, трябва да помислим и с какво да напълним кошниците. Държи една страхотна традиционна кутия за усечи риори за новогодишна кухня. Тук имаме прекрасна чиния. Имаме едни купички, които сега няма да ги вадя. Но хората изхвърлят много интересни неща и, както се казва, one person's garbage is another person's treasure. Така че много интересни неща може да си намерите. Ето, идва време да си ходим. С нови велосипеди и пълни кошници. Преди да потеглим, изпробваме велосипедите. Приберем с тях, а Петко сам с автобуса.